Ало, Мичо. Мичо. Ало, Мичо. Дайте ми Димитър. В момента го няма Митко. Мичо търся. Мичо, че ли си? Не е Митко, Жоро е неговият приятел. Какъв приятел? Интимен? Димитър? Хубаво го тържи Димитър, но го няма, ти казвам. Ало, Мичо, че ли си? Не е Митко. Дайте ми Димитър. Няма го къй. Ама Димитър там ли? Няма го Митко. Молен ли ти Димитър, като го няма? Ало, прекъсна е Димитър търся. Ало, Мичо. Не е Мичо. Чува ми се, да. Димитър, кога си дойде? Неговия колега. Кой е неговия колега? Където пускаме тук обявите за продаване. Да, бе, защото тук ми дадаха ето номер и тук един мой приятел Георги каза, че Димитър тук обрязва момчета. Търсим да обрежи тук брат ми. Някаква грешка станала. Нали Димитър? Не, Георги е на телефона. Георги ли? Да. И къде е Димитър? Ма няма тук Димитър. Да ще ми дадете ли Димитър? Моля да говоря с него. Той ми трябва. Като няма тук Димитър на телефона, откъде ви го дам? Това момче. Така имам един соник за обравен, брат, моля го правим. Кога ткаеш? Кога да дойда? Кога ткаеш? На теб кога ти е удобно? Кога ткаеш? Преди малко. Може би за обявата, защото такъв сънен чува се ако правя, че викам си купа кола. Здрасти, коте. Здрасти. Какво става? Нищо, какво да става? Ти щеш? Свободна ли си? Да. Обаче има една подробност, която искам да ти кажа. Казвай. Малко имам извратими представи за секса. И какви са? Учвам да ми лижат пръстите, да ми гризат ногтите. Съгласна ли? Бава се са негодник. Анита ли е на телефона? Какви? Накокал съм тука до Стара Загора, можеш ли да дойдеш? Моля? Надърнен ми е хуя до Стара Загора, можеш да дойдеш до 15 минути? Стара Загора? Да. Айде да си София, ла. Вечер. Колко ще струва за един час? 100 лева. 100 лева, то би в кръста това. Добър вечер, Добър вечер, извинявайте. Търся Стоян Златков Иванов. Стоян не е вкъщи, излезе някъде, не знам, извън. Извинявайте, обажда се Захари Бахаров от Бинго Милиони. Да? Той е регистрирал печелившия билет. Ето, момент, точно влиза май вкъщи, да, ето го, ето го, момент, търсят се по телефона. Ало, да. Добър ден, Стоян Златков Иванов. Добър ден, аз съм, да. Обажда се Захари Бахаров от Бинго Милиони. Да. Регистрирали сте билет в нашия сайт. Вашия билет е избран за участие в ТВ игрите. Добре. Не всеки се вълнува, все пак това са много големи пари. Може да играете за 50, 100, 200, 300 и 500 хиляди лева. Да, благодаря. Но иначе сега вече спечелите ТВ Плазма. Може да дойдете да ви го докараме. Вие къде живеете? От кой град сте? От град Черпан съм. Да. Утре ако дойдем в града, може направо да ви донесем плазмата, защото плазмата е спечелена. Добре, но аз утре съм на училище, така че по-добре след обед. Няма проблем, училището е най-важно, може да дойдем и след обед. Добре. А иначе сега в момента участвате в онлайн новите ни игри и сега в момента играете като нещо като треска за злато. Нагоре или надолу? В момента трябва да казвам. Да, в момента трябва да казвате. Нагоре или надолу? Нагоре. Нагоре, така.
Наляво или надясно? Надясно. Надясно. Наляво или нагоре? Нагоре. И така, вие удрите 50 000 лева. Браво, Стояне! Какво направихте вие, бе, дете? Вие спечелихте 50 000 лева от Националната лотария. 50 000 лева? Сериозно? Да. Не е за вярно. Напълно вярно е. Бинго милион избъдва мечти. Честито, в момента сте в ефир по радио 1. Да, веднага ще го пусна, извинете. Няма проблем. Кажете какво ще кажете на нашите зрители, които искат също да спечелят, да бъдат щастливци като вас. В момента се обръщате направо към тях, говорете. Искам да кажа да се вярват в късмета и да продължават да играят в бинго милиони. Наистина има такива печалби. Ало. Ахмед? Ахмед, да. Какво правиш, бе? Мего ти. Ало, дай кажи. Кой се обажда? Ахмед е? Не е Ахмед, май, нещо по гласа. Не бе, брате, тук нещо сме пинали, малко сме се събрали тук в къщи. Ако искаш ела. Идвам, добре. Добър вечер. Добър вечер, здравей. Обаждам се за Рено Твинго. Да? Продадена ли? Ало? Не е продадено, не. Аха. А продава ли се? Ейте, абе за Ренот се обаждам, бе. Кажете. Искам да го закупя. Кога те е Карло? Откъде сте ви? Аз съм от Добрич. Далеч съм, брата, много ми харесва. Когато по принцип съм видял много боксура, направо си за смена, съм писал там. Защо не сте писали? Разкарате ме, обаждам се тук хъба, ценни минути пари. Това нещо трябваше да го пишете от неба, мамо, деба. Защо трябва да го сменя? Не може ли вие да го смените и след това да я закупя? И да я прибавя към моя репертуар. А вие каква кола карате? Не мога ли него да купа? Пък вие да направите другата. Много хубаво. С какво се занимавате, че нямате време да се занимавате с коли? Тока да не мога да някакъв ток. Аз се занимавам с цигари. Продавам цигари. Ако може за тази кола за съединител да ви продам 2 мастер бокса, да направим бартер. Пушите ли цигари? Що? Жена ви пуши ли? Не пушите, почните. Това е много добре, че не пушите. Едно семейство е хубаво, че ви пуши нещо време. Значи имате други пороци. Хазарт, играете ли хазарт? Значи сте по алкохола, то друго не остава. И алкохол не пиете? Вие за кого живеете? Няма. Не знам, то... Кое ви казва? Рим? Ало, за Светоян се обаждам. Кажете. Продава ли се още? Продава се. До кога? Ко? Викам майката да ви вълмърши. Ало. Извините за късния час. Обаждам се за Audi 80. Какво? Как те е утре? Утре съм на Еверест, нямам фат. Ало. Да. Обаждам се за обявата.
Много късно. Какво значение има? За коня взях. За твоята? Аз съм много ден. За Форда ли? За Форда, брат. Автоматика. Същия. Кажи. Ще го продаваш ли? Ако са хилите там отзад, Тук съм... да ги продавам, само снимки си правим снимки. Тук съм ги събрал една оргийка и то за това, брат. Няма. Какво да прекарам? Що ти взем само базика, път ти викам да ти дал по телефона. Не. Тук една оргийка правим в Козлодуй. Имам също правото да му се взят, имам базика към денето. Да е дал телефона. Не, тук сме се събрали, аз съм такъв даскал и тук плюкам ученички. Какво да правя аз? Ще се седем, скарам. Както и да е, брат, сега Форда ще го продаваме или няма го продаваме? Аз го продавам, пък ти дали го купуваш. Вика, ще ме се зависи, ако имам парата, ще го взема. Да. Добре, какви пари? Крайна цена. 500. 40. Няма да стане. Айде бе, няма да стане. Махнем номерата тогава. Какви номера да му махаме, бе? Той не е спред... За кой Форд звъниш? Форд Ескорт. Един убит. Беше го сложил там на едно трупче, го беше подпрял. Кога съм го подпирал на трупче? Име на снимката? Той сега не може се движи и сте го бутали там. Няма трупче, това е автоматик. Кажи автоматика, той е козак. Не са ли автоматика? Да, трябва твоето нещо. Твоята регистрация. Къде е кола? Обявата, де се продавате, за Реното, брат, за Реното. За Реното. Така. 800 лея, как ти стои? Не бързо се лягай при майка си. Бързи си лягай, аз при твоята майка си лягам резовно. Колата да имаш колата. Кажи тя. Стилина, една ще ти дам за 300 лева. 300 лея? Да. След колко време ми взеш ще знам? Къде съм? Ало. Да. Там ли си още? Тук съм. След 20 минути там ли ще си? Тук съм. С един час? Това е този до тебе дето се смея. Баща ти. Човек, ще дам номера сега на едни, ще видиш баща ти кой, майка ти кой. Цигани, нас се смея, проблем ли има? Ти много българин. Добре, ча. Звъняхме ви за колата преди малко. Продавах я. Много лошо. Нещо друго продавате ли? Няма в момента нищо. Няма значение какво е. Кола, къща, жена, деца. А Виагра продавате ли? Жената отказваха да продава. А Виагра продавате ли? Виагра продава ли ти? Да. Значи ли още млад на Виагра? Не. Трябва да се майките. Добър вечер. То. Извинявайте за късния час. Обаждам се за Пежот. Искам да го взема. И какво? Че ме умник ли се, искам да ти взема колата и ми викаш ко? Добър вечер. Добър. Обаждам се за водата. Продаваме, приятел. Скоро към при 2-3 дена продавам. Може ли да купиш па да го продадеш? Моля? Да откупиш от тия хора и па да ми я продадеш. Не мога вече. Що тъй? Не знам какво стане вече. Не знам какво стана с нея. Ти иначе какво правиш? Това приятел, спом момента и ми е заето. Наистина ли спиш, бе? Ало? Ало! Добър вечер! Обаждам се за обявата. Да? Продажна ли? Ало? Сега ли? Мъртвечил. Искаш да ти го набутам целия пун? Какво? Да ти го набутам целия, искаш ли? Да ти глух ли си, бе? Тук е една обява за BMW 330 дизел. Да, брат. Продава ли се още? Не съм продавал.
Може да ми кажете нещо повече за колата? Сега, брат, само един проблем има в рейка. Това е проблема, колата само. Вейка ли? Рейка. Рейка. Да. Добре. Друго няма нищо. Тя е вкарана от някъде, да не е десен вон. Как не разбра? Да не е десен вон или ляв? Май в рейката, ама не знам. Не съм го оглед. Не, имам предвид какъв вон е колата. С какъв вон? Мултифокс е разли. Да, това го знам. Ама ляв или десен? Ляв, брат. Както е в България. Защото виждам тук, че е вкарана от някаква друга държава. Не. В България. Няма... Само за, че чужденеците хора, тая регистрация, не знам. 66 номер е за България. Да, тя с чип ли? Как? С чип? Да, с чип. Повече кон имат сега. Повече кони. Да, кони. Ма вие не сте българин, или? Не съм българин. Добре. Това ли е последната крайната цена? Не, последната ще се пазарувам, брат. Ако ще харесаш. На мен ми хареса колата. Да. Тя е доста хубава, така. Запазена. На реални километри ли? Как? На реални километри ли? Сега е... Ало, добър вечер, Джони търси. Кой? Джони. Да, аз съм. Обажда се Захари Бахаров от Националната лотария. Кой? Захари Бахаров от Националната лотария. Кой? Захари Бахаров от Националната лотария. От къде? От Националната лотария. Да. Може да излезете на някакво място да говорим? Ама ти кой си? Захари Бахаров от Националната лотария. Дето парите печелят. Кой са? Димитър ли? Захари Бахаров къв Димитър е, братле. В момента участвате в нашите игри. Да. Има възможност да спечелите 100 000 лева, вие ми говорите за някакви глупости. Може в момента да участвате в играта? Ама аз не съм вземал билета. Вие не сте вземали, но вашия номер е избран. Ама къде да идвам сега? Няма да идвате никъде, в момента играете онлайн. Ако спечелите, идвате в София да се вземете парите. Ние ще ви се обадим. Вие откъде сте? От кой град? От Чирпан, нали? От Чирпан, да. Да, защото е тук пише вашата информация и може да дойдете на място да спечелите 100 000 лева. Ама как да го видя сега? Сега ще ви обясня. В момента играете, аз ще ви казвам какво да правите и вие само трябва да ми отговаряте. Да. В момента играете треска за злато, нагоре или надолу? Да. Нагоре или надолу? Нагоре. Нагоре, така. Наляво или надясно? Наляво. Наляво, добре. Нагоре или наляво? Нагоре. Нагоре. И така, вие стикате до живония джакпот. 100 000 лева. Браво, Джони! Джони, тук ли си? Ти спечели 100 000 лева от Националната лотария? Да, да. Ало? Да, чувам. Спечели си 100 000 лева. Кога може да идвам? В момента ви пращаме кола. Всеки момент може да дойде до Чирпан. В момента се намира до Плодовитово. Знаете ли къде се намира Плодовитово? Да. Да, там са нашите хора и сега пътуват към град Чирпан. Да. Вие къде се намирате? Къде живеете? На Беза. На кое? На Беза 61. Извинявайте, сега в момента тук ще говоря с едно момче от Чирпан, който знае къде се намира Бреза и той ще ви каже къде да излезете. Сега ще ви го дам него. Ало, добър вечер, Джони. Добър вечер. Ти на Бреза, кой номер каза? 61. 61, това е в махлата, нали, в Чирпан? Да, най-долната мала. Най-долната. Добре, Джони, излез ти там до Себиято, сещаш ли се? Къде? Себиято. Себиято. Да, до сервиза. Да, до сервиза. Излез ти там, след малко ще дойде наша кола и ще ви доведе до град София, да си получите парите и ще ви върне обратно към Чирпан. Друго нещо може да вземам?
Кой трябва да вземам? Трябва да вземете лична карта. Лична карта. Извинявайте, в момента облечете някакъв по-прилични дрехи, като костюм, нещо е такова. Ако имате. Да. Извинявайте, сега искам да ви кажа, че в момента сте в ефир по Нова телевизия. Искам да кажете на зрителите, които искат да бъдат щастливи като вас. Ако вземам жената... Какво? Жената викам, ако вземам... Ние сме в спортна кола. Няма място за друг човек. Идват с Ферари идват. С какво? С Ферари. Ферари. С Ферари? Да. Да се обличаме. Обличайте. Но в момента трябва да кажете на нашите. На нашите ли кажа? Не на вашите, а пак. На нашите ли? Трябва да кажете на нашите зрители, които искат да спечелят като вас. Кажете им, че това са истински печалби. Сега да не стане нещо грешка. Нали Джони? Англичанина. Тама Джони, ма вие откъде ви знаете името сега? Ало, за обявата се обаждам. Абе, колко съм се обаждал за обявата, мати? Не ми викай, бе. Здрасти, Коти. Здрасти. Как си? Горе-долу сме добре, кажи сега какво ти интересува. Готова ли си за подвизи тази вечер? Моля? Готова ли си за подвизи тази вечер? За къде? За подвизи. Къде това подвизи? За подвизи, бе, за як стих си говоря, бе, момиче. Кой град се обаждаш? Я ме пиши. Моля? Добър вечер. Обаждам се за Фията. Да, кажете. И искам да ми кажете нещо по-така за него. Кажи ми какво точно те интересува, конкретно и ти казвам. На място ще дойдеш да видиш, на две места по-малко, може би кръгче колкото малко. Добре. Предните калници долу, предните калници, където се свързва с подкалника. Там е леката хъжда. Добре. Аз защото съм от Вълчи дръм, ви къде точно се намирате? Това е в Търговище. Тята е в Търговище. Къде се намира това Вълчи дръм? Тото Варна ли беше някъде? Ако това беше. Не. Зад Варна. Как стои с документите? Какви документи не чуеш? Много ясно, че има документи. Да, ама защото си скрил номера на снимките и на твое име ли се води? Да, на мое име. Значи, утре, ако дойда, може да я префърлям? Да, може. Добре. Аз ще гледам из София също коле. Така че утре може да ви се обадя пак. Добре. Лека вечер. В момента съм с началника на ФВР. На първо районно Стара Загора. Разбира. Пак. Утре ще взема номера, бе. Не се вери ли, бе? Малум ли? Се вери ли?